Здравейте, приятели! Днес темата, по която ще говоря, е изключително важна. Затова искам да й обърна сериозно внимание, а именно темата за дуалността, доброто и злото, нашата сянка и това как да се справим с нея и как да започнем, или по-скоро как да се научим, за да започнем да се възприемаме като цялостна личност, да не отхвърляме части от себе си и съответно да не провокираме по този начин неприятни физически и психически симптоми. Това, което ще направя, е нещо по-различно. Решила съм да ви прочета част от моята книга, която скоро ще бъде достъпна в новия ми сайт. Решила съм да бъде електронна книгата, да е изключително достъпна цената, за да може да стигне до много хора. Смятам, че се получи не просто книга, а нещо истинско, дълбоко, вдъхновяващо и много ценно. Затова съм сигурна, че ще докосне много човешки съдби и ще помогне. Това е основната цел, която съм имала през цялото време, да мога да помогна по този начин, защото реално това е моя път, това е моето призвание. Трябваше ми не малко време да натрупам опит, информация, знания и съответно увереност, за да мога да бъда и самата аз израз на това, за което говоря, а не просто да придавам знания, защото е много различно да знаеш едно нещо и да си израз на това нещо. Така че смятам, че много хора биха ми се доверили. Моят живот е израз на това, за което говоря. Преживявам стабилност вътрешно щастие, защото всичко външно знаете, предполагам, повечето хора вече, които са на една по-зряла възраст, знаят, че външните събития постоянно се променят, не могат да бъдат контролирани и затова съществува израза няма пълно щастие. Има пълно щастие, но то е вътрешно състояние на хармония, на приемане на себе си, вътрешен мир и това наистина е възможно да бъде постигнато. Твърдя го с абсолютната отговорност, стоя за думите си, защото моят живот е израз на това. Не звучи прекалено хубаво да е истина, може да бъде постигнато. Не искам да заблуждавам никой, че се постига лесно. На мен лично ми е отнело 24 години, което не е малко, но пък самата аз съм саботирала много голяма част от процеса, защото като цяло на хората ни се иска да не се променяме, а да се промени начина, по който се чувстваме, което няма как да стане. Наистина човек трябва да е готов да промени много неща, да се откаже от много неща, но пък си заслужава наистина. Затова сега ще споделя част от конкретно от моята книга, която е свързана с темата за дуалността, за доброто и злото, за да можете да се докоснете и да усетите посланието. Надявам се наистина да стигне до повече хора и да бъде полезно, за да може реално книгата да свърши своето предназначение, именно да помага на много хора, да се завърнат към себе си, да станат отново цялостни и да заживеят живота, който наистина заслужават. Защото ние заслужаваме да се приемаме, да бъдем обичани, да обичаме и да се чувстваме наистина пълноценни и щастливи вътре в себе си. Да усещаме мир, да усещаме спокойствие, хармония и да приемаме себе си. Сега започвам споделянето с вас на част от книгата. Решила съм да го прочита. Естествено, аз съм я писала, но не знам цялата книга наизуст. Затова искам дословно да споделя с вас кратка част от текста, от главата посветена на дуалността, за да може да се докоснете и сами да усетите посланието. Дуализъм. Когато се разполовим, забравяме кои сме. Светът, в който живеем, е изтъкан от противоположности. Ден и нощ, светло и тъмно, добро и зло, болка
и удоволствие. На повърхността това изглежда естествено, дори неизбежно, но в дълбочината на човешката душа това разделение започва да тежи. Защото колкото повече делим света на правилно и грешно, толкова повече се разпадаме вътрешно. Дуалността е състояние, в което забравяме, че сме създадени от едно цяло. Когато израстваме, ни учат да разделяме. Това е хубаво, това е лошо, това е силно, това е слабо, това е духовно и правилно, това е грешно. И така стъпка по стъпка в нашето съзнание се изгражда една фалшива ос, около която започваме да въртим живота си. На едната страна, онова, което одобряваме и показваме, на другата, онова, което отричаме, скриваме, потискаме. Но истината не живее в единия полюс. Истината живее в тишината между тях. В онази мека, тиха точка, в която светлото и тъмното не се борят, а се допълват. В онази вътрешна пълнота, където няма нужда да се определяш, за да си позволиш да бъдеш. Виждала съм безброй пъти хора, които се стремят да бъдат само добри, само позитивни. Всъщност, по този начин се самоизтощават от опита да се откажат от половината от себе си. А всяка част, която отхвърляш, не изчезва. Тя се крие, тя шепне, тя саботира. Не за да те нарани, а за да бъде чута, обикната и приета. Там, където има сянка, има и светлина. И ако се борим с сянката без да осъзнаем източника на светлината, ние се губим и от двете. Дуалността те кара да избираш страна. Съзнанието те кани да обхванеш цялото. И когато започнеш да виждаш себе си не като или, а като и силен, и раним, и знаещ, и учещ се, и уверен, и просто човек, тогава настъпва вътрешната революция. Дуалността се разпада не когато я победим, а когато я надраснем. Когато си позволим да бъдем повече от това, което сме били научени да бъдем. Когато вместо да се борим с тъмното, внесем в него съзнание и го превърнем в мъдрост. Да излезеш от дуалността означава да престанеш да се осъждаш. В тази глава няма да ти кажа, че всичко е любов и светлина. Но тя ще ти покаже, че дори тъмното в теб е път към любовта. Ако спреш да го осъждаш и започнеш да го слушаш. Това е началото на главата, която съм посветила на тази тема. В следващата част съм писала много и подробно за това как да се научим да възприемаме нещата отвъд дуалността. В смисъл, литературата, която четем, начина, по който възприемаме информацията, когато говорим с хората, вътрешния диалог, който по принцип ни осъжда, да можем да се научим да го разбираме отвъд това разделение, за да може да станем отново цялостни, да се приемем, да се обикнем и да постигнем тази вътрешна хармония, която е толкова необходима на всеки един от нас. Света, в който живеем, наистина провокира към това хората много да започнат да се делят вътрешно.
имаше клипче, което бях посветила на това как света, в който живеем, информацията, която постоянно ни облъчва за това какви трябва да бъдем, кое е правилно, кое е грешно, какви трябва да сме, за да бъдем приети, наистина изключително много ни разкъсва и ни кара да отхвърляме части от себе си, които са нужни, за да станем цялостни. Затова споделям с вас всичко това и ви призовавам да се обърнете към себе си и да върнете тези части от себе си, които са ви нужни, за да станете отново здрави, пълноценни хора, които обичат себе си, които обичат другите и наистина да живеем в един свят с повече хармония, с повече любов, с повече приемане. Благодаря ви.